аз съм Тулупа и добре дошли в първи епизод от Хрониките на тримата глупаци. Другите двама глупаци са Михи Михо и Росенчо. И сега почваме да ловим духове. И да, нека започваме. Така, браво! Значи подготвяме. Аре, дай рей. Гошо! Браво! Hello. Аз бях първи. Ние заедно зареждаме, между другото. Не, аз заредих точно една секунда преди. Да, една секунда. Ще кажа, нали те видях когато окей. се спална, по същото време спална като ме. Между другото, Айде, аз сега играя какво ще трябва да от чакаме? лаптоп за 1600 лева, той играе от някакъв си компютър за 300 лева или Два не знам бона. за колко там. Аз за 2 бона или там басам газа и да. Брат, ако беше компютър за 200, за 300 лет, то нямаше да подкара Windows. То ще излезе с 128 мегабайта. Рам. А па с компютър за 8К или там за колко не иска да зареди. Онова е Тулупа, това е Росенчето, където са. Някакъв на хероин сигурно. Ти да снимаш ли, бе? Да бе, ама ще го кътна след това, докато зареди. Аз няма. Айде! върна! Между другото, аз съм малко тъп и си спрях рекординга, ама живи и здрави. Така. Карай. Глупаците тръгват да фанат някакви духове. Тир 3. Къде? Ето го! Така, аз взимам Фенер, ИМФ и Чалендите Голдстове. са мега лек. Роската. Вали сняг, така че би трябвало да го намерим по-бързо. Уи! Между другото, Сончо, трябва да си включиш... Що му каза така, бе? Това не му името. Намерих кокала в кухнята. Някой да пусне... Имаме дъх в кухнята. Има такова, има... сняг. Винаги ще има... Ясно. Тука долу ли е? Опа, мръдни са, бе. А, така. Гошо! Тук има ли нещо? Не Йок, знам. аз качвам горе. Между другото, Гоше, трябва да си пуснеш iAdaption, защото стоя iAdaption. Дай да му върви на 40 FPS, бате. Аз съм Тулупа, какво не разбраш? Oh my god, he leaked his name! Какво? Не, бе, какво става? То никакви следи. Росен де лик на нейма. Ама той EMF са такова само с интеракция. Аз сега гледам за темпове. Това нещо. Някъде отвори врата. Ще се изпърдя като... Така, това ще бъде кътнато. Ще се населя. Това определено ще бъде кътнато. Що е? Да, хората да слушат. Не, че някой ще ми гледа клипа, да, ама все пак ще се изпълдя. Някой ден, когато има много хора, ще влезне в Cringe Compilation. Има госторбове в гаража. Аз съм с Ghost Кой има? Orb, пак. Нали ти казах, че аз съм с Ghost Orb, Аз се взех преди да замещаш. Иначе има Ghost Orb, да. Какво има тук? Виж, няма здраве, батко, Ghost Orb има. Добре, температурите спадат. Добре. Така, аз хвърлям Ghost Orb. Росне, какво правиш, бе? Росне, няма ли като такова, като станем някакви известни, да тия... Аз ще се изпърдя
Няма да влезе в Out of Context Compilation. Тука сме, идваме. Идваме с equipment. Но с тент. I need somebody. Аз си имах никъде не виждам това. О, поднулата имаме фризинг! Не може да е EMF. Не може да е... Значи, всичко има може. фризинг. Добре. EMF не може да е Гошо дрофа EMF. Да, хвърлям. Аз отивам за книжка. Аз отивам за книжка. Отпечатъци Росне има ли? Не съм видял никъде, ама... Оставете ма си... Аз харесвам да ям бургери. Аз харесвам да ям бургери. Аз харесвам да ям, харесвам да ям, аз харесвам да ям кебабчета. Аз харесвам да ям кебабчета. Аз харесвам да ям кебабчета. Аз харесвам много, обаче хипер много. Аз харесвам да ям кебабчета. Ще го направим текст. Бегите, бе! Абе, сложихме ти книгата, бе, да четеш. Дай, бягаме. Бед! Ай, махи си. Да бяга това. Айде, говори. Аз го Говори. Аз го Да, чух. и аз. Unreal, нали? Они. Дай да направим чаленджи. О, тигре. Опа, извинявам се. Лад иска TMF. Еми, може да хванем две. Да, значи, Ще го учи. това трябва да духа... Не, искам аз да го чиста, Аз ще взема EMF-а. Аз имам другия EMF и тръгвам, бате! Аз идвам с вас. Аз отивам към... Значи, какво е EMF? С мъчи си, какво беше другото? Еми, другото... Някой да живее в Ghost Hunt или там, или Ghost Event беше, не помня какво беше. Hello, my friend! Тигре, Да. Гошо, ни дела копирайт. Еми, такова му стаята. Ще му хвърля един киприк си има. Къде е фърлям? Тук. Еми, идвам! Усети го, айде. Май се махам. Чакай, нали трябва да хънтне? Еми, има... Ма ако един умре, няма да се брои, айде. Аз си тръгвам без вас. Това беше къща за 2 минути горе. Спидрън правим, бе. Чакай, Unreal, че не го бях опитал. Да, Unreal. Моля? Ти си виновен, Росене. При Мимика има голсторбове. Не си ли прочел? Казах, че има голсторбове. Да, ма виж какво пише. Мимик. Ето several reports have noted no ghost orb sightings near Mimics. Откъде И сега трябваше само да видим едни ултравиолетове, ма никой като не гледа и щяхме да сме прави. Как не сме прави? Той имаше голсторбове, брат. Махнете си, ето. Виж сега, Гошо, то като има голсторбове, то не означава, че е някакъв... Росе, дай на тази къща пак, че като отър. Дай сега да ги отрепя в тия, ще видиш. Аз това всяка го фана, ще го фана за невидимо врат и ще го отрепа. Започвам втората къща. If you're happy... Аз съм спалнах преди тебе, Мишка! Това път едновременно такова. Да бе! Аз не видях кога съм спал на ти и кога спалнах аз, Аз този епизод няма да го кътвам даже. Аз няма да кътвам, аз това ще правя дълъг спешъл. Гошо, какво направи ти, бе? Това нещо много толкова бърже, бе? Тулупа заредя бързо. Това е тази смъгла, бе. Мали! Какво става тука, ла? Като светна косата на тулупа, гледай какво става. Половината коса изчезва. Тулупа.
Тук е в гаража. Пишман лекар. Вудо! Върна в гаража. Да бе, да не е в гаража. Той тук е в гаража, аз си мислих, че говоря някой за духа. Те ме изоставяха тия спанари. Тук има такова... Кокъл. Аз ям кебабчета. Мишо, кокъл. There we go. Отворен гардероб. Ами, Росене. Роско, идвай тук, отворен гардероб. Бадър, тебе ще кътна по убилата клип. Два отворни гардероба, Роско, втори етаж. Бах ти. Втори етаж, бе, идвай. Втори етаж, отворен гардероба е чернилко. То гардероб беше, то гардероб. И сега този. Има ли нещо? Не. Добър ден! Добър ден. Температури ме спадат! Студенко ми е! Нещо. То са го хванали лудици. Чакай да гледам за Ghost Orb. Оп! Колко е EMF-а? Колко? 3. Осен фингърпринтове имаш ли, бе? Сега не съм видял никъде. Ясно. Hello. Чим да взема някакви еквипмент. Ghost Orb е Йокмо. Гошо, айде ще, тупа, чакай. Росенча! Ти EMF се дължи стабилка. Глуп, сам си в къщата, не идей с трескай. Някой да вземе спирт. Идвам, взимам. Аз съм Жоро Игнатов, ще поговоря с този дух. Мишо, вземи стенд. Да, аз нямам 30 ръце, бе. Еми, да я знам, бе, пич, аз не слизам. Минама или? Да, мина мисля, че. Сега ще видим пак. Закъцете си фенерите да видите. Добре, помага. То се си взима фенер вместо мене. Глупак. О, Тук е две. две ли, добре. Май е тука, май е точно е тука. Али отвори. Каква е тази песничка, бе, брат? Това песничка се гони, бе. Те би та хванаха лудици. Не го ли чувате, бе? Не. Не. Това идва от вас, бе, Росе. Това идва от вашата къща. Хора, вие знаете ли, че Тулупа и Роса са квартиранти? На 120%. Има доц, мина на доц. Да, видях. Ние защото не го казахме. Ма, брат, чувам. И аз чувам някакво пеене. Аз пък не. Не, аз не чувам никакво пеене, аз чувам някакво... цирк музика. То от тебе идва. Ти си циркаджията, ай говори с него. То, за какво да говоря, вие говорите. Ти говориш, матка. Хубаво, вие къс страхлив. Пак мина. Хвърля И книгата, бутна няма... книгата, шалву! Няма ghostwriting. Говори. Говори, да. Значи няма ghostwriting, има DOS Spirit Focus. Ghost Orb'ове има ли? Не. EMF няма как. май бро! EMF до 3 се е вдигал, ама той не е хънтвал.
То това е било от това. От радиостанцията. Това няма топка. Фризинг, явещи за температури. Ма то не може да е. То няма как да има фрейм. Добре. Какво друго ни остана? Ултравиолет ли? Ултравиолета, Ултравиолети. той къде е? Той е тук, Росен го фърли. Ще взема нещо. МФ или ултравиолет. Може с водокуклата да се опитаме. Обаче има шанс. А може и да млъкнеш. Мале, тази музика колко е крипи обаче. Аз никаква музика не чувам, бе. Къде чува ти музика? Чува се една, но много леко се чува. Аз не ли изключих? Не, до сега ще Али чуваш. отвори. 5 име, 5. Alright. Не сме много. Чокондур. Мой пусна медитирата игра. Хасмука. Чай видим какви челенджи има. Ужасни са. Сани ти. Някой трябва да му хвърли такова. Фак, бягай от тук. Добре ли си? Не, ще ги правим. Ти си прави. Аз съм тук. Еми, Сани ти снима и някой трябва да му хвърли такова. Аз нищо няма правя. Ако ще хвърли Аз топ, ще сигурно. брат, взимайте някой смъч, друг снимка и да си. Аз не мога, Две снимка. аз нито едно от двете, аз с двете съм сакат. Хубаво, ай, Взимайте взимам снимка, смъч. ама. Ай, Росли, взимай камерата ти. Сонче ще ни сваля Санче. Оле боже ми. То ние, защото тримата няма се бих вътре. Мой с водокуклата да го премам. Да, бе. Тя какво правиш това водокукла? Мой да ти пусне, ако си в стаята на духа като си, може да ти пусне някакъв интеракшън, примерно да фърли нещо, обаче има шанс да го удари в сърцето и тогава му пусне хълт. Да го удари в... Дайте ходим да го дразним пък. И той е кърст хънт, който е много по-гаден. Сега, искате ли да съм най-гадния фазмофобия плеер? Не. Кой иска да се изкрещи от това нещо? Чай да намерим място за криене, чакай. Метрото. Мазета. Търса хайдинг спотове. Чокондук, дай ходим да го дразним. Айде бе, Мишо! Росе, къде си, бе? Гарагето. Бача! Крътва, бе! Не мога да ми отворя! Росе, хвърли Боба? Айде! Аз си мислех, че държиш вратата, пич. Не, ма аз тък щях да влезна. Аз викам да си ходим. И аз така. Саните сме го направили, така че. Да. Значи, какво е? Райт, нали? Да, рейв, второ става дето. Ай. Айде, рейд, мачкай. Аз как 640, бе. Аз съм на млеко с бас. Ай, сега не знам как ще купим работи, като аз нямам пари. Росе, Ще искам правим да ли трета? направим едно нещо.
Може да пуснеш челендж, мото обаче на къща, не на такова. Какво да пусне? Мога по принцип. Пусни, Ама пусни. не, то ще е френдли, бе, брат. Той там е френдли. А, да. Ще правим ли тъгата или? Еми, аз съм за, обаче трябва да купа работи. Еми, То много дълго Много дълго ще стане клипчето, Аз за колко Брат, ние време ги съм направихме снимал? за... Аз съм снимал за 21 минути, бе, въобще това нищо. Ако искате още една. Не, дайте. Чакайте да взема малко. Защото искам да направя клип на FIFA след това. Ми направи си. Ама трябва да се прави тренировка, трябва да учи за класно по математика. Направи утре. Кое? Клипа. О, не. Искам да го едитам днеска и да го качим утре. Ама аз утре ще го едитвам моя. Той аз го качвам утре. Мали, сега ще е трудно докато ям. Дай то Аз път не вика- трудли, моля те. Аз викам да го приключваме клипа. Абе, дай реди, бе. Тутка майна. Сега ако ми кажеш, че ти беше първи, Наравно. Добре, имаме рез челендж. сега с това наравно. Знаеш, че бях първи. Какво става днеска, бе, брат? Лупа писито му. Явно трябва да имаш OBS включен. Учим да пусна тук. Оказа. Сашка! Някой да го използва. Божо, търси някаква стая с снимка на кола. Що? Защото там е, аз видях на огледало. Ето тук, тук. Три. Ето Тук, тук, в тази стая, бе, ето тук, тук е. бе. Не бе, тук бе, в тази стая с снимка на колата беше. Не, в другата стая беше три, тук е две. Ама брат, той EMF сканира интеракшън, бе, брат. Добре, бе, да те... Носи е тази врата отворена. Къде? Бе, тук е три. Божо. Айде да одиме за други глупости. Майке чеба, как ме изплаши. Брат, той имаше евент. Абе, пич, аз не ги различавам, аз съм като те Сложи го космофобия проплеер. Сложи камерата тук. 3. Четири. 4 беше, да. Четири беше. Не, това не знам дали беше Гостъл, всъщност. Това нашата книга не. Ама служа тук на стенда. Ми ще изключи фенер само. Температурите как са? Над нулата. Тъпичко. Къде е стенда? Сложихте ли камера? Его. Камера има ли или не? Не. Колко? 4. 4. Едва ли ще има 5. Щом сега е 4. Нина надоса. Ага. Дали бе? Да, аз го видях. Някакво
бебенци. Такова бе, той на всеки ли отговаря бе? Да. Не, Говори. ми говоря. Ко писа? Писа. Няма Ами как да може има да е- ИМФ. Може... Няма как да има ултра... Костевент. Чета. Еми, значи или Spirit Box или Ghost Orb, бе. Аз мисля, че е Ghost Spirit Orb Box. Не съм сигурен дали съм видял чая, бе, все пак. Изключете така. Ghost Orb, бе. Ясно. Че чаленджите са лесни, може. Айде, отидохме. Ехо! Ест! Ехо! Ехо. Ехо! Всички! Чуваме? Живи ли сме всичките? Живи сме. Всичките са живи! О! Стига, бе! Ехо! Живи сме. И бягайте от тук бързо. И двамата сте живи, аз съм отвънка вече. Бах ти агресивният тип, Видях на мая! някой фенера тук и айде. И спря фенера и си викам айде. Значи трябва да духа, а не. Не, Кръкфит, сега взема Кръкфит. Аз ще му преди старата. Аз няма какво да правя. Ами някой камерамена случайно ако се пусне Ghost Event. Да. Аз имам камера от мене. Чай, Росене, слушай ме, и другия път не ми затваряй това пред очите. Вратата на... Това, защото полудявам. Мишо пи хапчета. На 30%. Ага. Колко? Едно. Бе. Давайте. Чакай, както и да е. Чакай малко. Нека да изчакаме. Еми нека изчакаме, като влезем веднага ще атакува. Мишо, ти беше ли вътре на втория хънч или? Не. Брат, ние тръгваме да излизаме и това директно такова. Да. Аре. Мило. Стана, Извиках Слагя ме смръдло. тук слагаме единия, тук слагаме другия. Задаях се с луканка. Пайто. Това не е смешно. Дарах с луканка. Ще да светна. На ти един кибрид, приятел. Някаква песен. Това е часовник на врата. О! Айде, това е тази песничка, бе. Много чул песен, брат. Тази песен не е ляха. О, Ghostwriting се брои като
Като снимка. Какво е рисувал, бе, брат? Някакъв как бяга. Ма на не го толкова. И някаква се прегърва. Абе. Се опъна. Се опъна, вика. Аз веднага в лампата, момчета, не знам. Да. Аре, пучо! Мале, не съм 350 зе. Аз ще почна му пея песни на медии по радиото. Идея, Всеки ми казва! Няма, бе. Виж ти обувки, бе! Nike. Това са най-новите такова, бе. Това са най-новите тиенки. Новите тиенки са това. Това не е Nike, това не е Nike, това е... Това е Това са Nike. Адидас с 4 ленти. Това е Адидас с 4 ленти. Баса му майката. Това е Ладибас. Аре, пучо! То нека... то е Тае. Абе, то Тае, нали беше защитник към територията си? Ага. Териториални духи. Ща обувка много мириш, бе! Аз ще му разхвърнам всичко. Дай разхвърля една човека апартамента! Аз ще пръдна. Тук има кост, Мишо. Кост? Къде? Ето ти токчета. Вече хвърлих фенера. Али, бе, пичага! Може ли да се фърляме? Да си тръгваме. Не, трябва да го изиди. Трябва да го хапни. Кеньо ми prevent the hunt. Изпуках си гърба, брат. Мале. Добре, така като гледам, имаш мъжки полови части, така. Чета, няма ли да е по-хубаво да си смъкнем сайнчето? Добре. Тия ме взимаме огледалото. Ама чакай! Не! Кой с най-високо сайнче? Мамо... То само ние с... Георги Трасме, бе. Vamos. Какво ми викаш, Георги, бе? Роско! Да умра ли? Умирай, бе. Може да използваш огледалото. Знам. На оксанти. Аз ще жертвам. Я умирай, бе! И да толкова. Но то нищо не свали. Свали, бе, как? Добре. Брат... Тоя. Тулуп. То май само ние двамата. Аре, влизайте. Път на жените. Път на жените. Байте и двамата влизат. Път на педалите. Аре, влизай. Оле, ако да ме кой да го каже. Път на тулупите. Брат, сумчаре, или... Тръгвай. Абе, затваряй. Аз чух тръгвай, помислих, че си тръгваме. Гледаме TV, бате. Това BTV ли, бе? Това е... битов екшен. Помислих, че Ще намерих... готвиш ли, бе? Помислих, че намерих демон. Всеки ми казва. Ходим да видим дали такова кръща, бе. Здраве. Това ще бъде кътнато.
Ео! Отвънка съм. То крусификс много О! помогна. Айде, Браво! тръгвай, О, тръгвай. ай ще ходим, ай ще ходим. Айде. Всяко не е тая ще ви отрепа. И това ще е, айде довиждане.